боже мой, какво се случи? Кой е там? Влезте! Джей Джей, аз съм Майки. Добре ли си? Добре съм. Току-що се събудих. Какво стана? Нещо ужасно ти се е случило. Превърнал си се в чудовище и си започнал да се катериш по покривите и да унищожаваш всичко. Какво? Майки? Не можеше да съм аз, защото спях и съм добре. Добре съм. И все пак, защо мислиш, че бях аз? Дръж камерата. Просто гледай и ще разбереш. О, боже мой! Майки, какво беше това? Толкова ме е страх. Нямам представа какво беше това същество. Виждаш ли? Казах ти. Определено не си ти, нали? Разбира се, че не. Майки, как можеш дори да си помислиш, че съм се превърнала в чудовище? Добре, вярвам ти. И какво ще правим сега? Не можем просто да седим тук, докато такова чудовище е навън. Прав си. Мисля, че имам идея и определено ще ти хареса. Чудесно! Имаме скенер, нали? Слушам Мисля, те. че Да, чудовището имаме се е скенер. маскирало като един от селяните. Или може би се е маскирало като мен. Ще сканираме селяните и така ще можем да намерим чудовището. Страхотна идея, Джей Джей. На прав път си. Изглежда, че чудовището е умно и няма да се предаде толкова лесно. Прав си. Затова трябва да бъдем внимателни и да отидем при вещицата. Трябва да вземем някаква отвара, за да можем, когато намерим чудовището, да го победим бързо. О, да. Тогава ти отиди при вещицата, а аз ще настроя скенера междувременно. Чудесно! Ще се видим по-късно. Надявам се, че вещицата няма да ме откаже. И момчета, моля, дайте ни харесване, за да покажете подкрепата си. Наистина ще го оценим. Отивам да видя вещицата. Ще се видим там. Вещица, къде си? Отвори вратата. Трябва да поговорим. Кой е там? Какво искаш? О, ти ли си Джей Джей? Какво ти трябва? Наистина се нуждаем от вашата помощ. Има чудовище, което дебне някъде в нашето село. То е маскирано, затова Майки и аз решихме да използваме скенера, за да намерим чудовището и да спасим всички. О, боже мой, нека позная. Имаш ли нужда от отвара, за да го победиш? О, да, позна. Но чакай, това ли е най-популярната битка? Джей Джей срещу тъмен Джей Джей? О, боже мой! Чувал съм за нея, но никога не съм я виждал. Прав си. Тези, които подкрепят Джей Джей, да дадат харесване, а тези, които подкрепят злия тъмен Джей Джей, да оставят коментар. И знаеш ли какво? Чух, че Джей Джей губи. Какво? Това не е правилно. Хайде, подкрепете ме. Дайте ми много харесвания, за да можем да победим този тъмен Джей Джей. Между другото, какво става с чудовището? О, вярно! Моля, гледайте това видео от охранителните камери, за да знаете с какво си имате работа. Той е наистина страшен. Чудесно! Ще погледна. Подай ми таблета, за да видя какъв вид чудовище е това. О, боже, никога не